Насред гарата Цилилейска, далеч от спирката на рейса, на място скрито и незнайно, злокобно смръщено потайно. Направо пълен пущинак в къща на кокоши крак. Не мила, никому не драга, живееше си баба Яга. Веднъж нечакано писмо, като откъснато листо, направи двоен пирует и падна с марките напред. Пред баба Ягиния прак, той сметки сигурно са пак. Тя с досада при омърмор, с нокът остър го отвори. И вмиг в гората се разчу, че ще идва бабиното внуче. Докато бабата се вдигне, кащурата си да раздигне, пристигна внучето и мило очи в краката си забил, като че казваше: и тука ще бъде сигур пълна скука. Ах, баба Яга се засегна и всички горски сили впрегна, че мислят някаква програмата да избегнат срам и драма. Очи на приказни герой пристигна с номерата свой гъла. Концертът се отвори с хор на горски кикимори. Квартет прекрасни, само диви жонглираха с сини сливи. Вълкът с боненце от сатен, уши гоблен, ловец селен. Накрая седемте джуджета превърнаха се в козлета и литнаха да пазят сянка на Пепеляшка и Снежанка. А баба Яга изигра две съчетания сметла, но внучето и все се муси не пожела Диор да вкуси. Ни палачинка, ни салам от кърпичката дай да ям. Капризно веждичка намръщи, рече твърдо: искам вкъщи. Тогав стъжен периметър, ухилен цъфна хитър Петър, прегърна малкото човече и утешително му рече: аз знам какво не, той е вред ми, тука няма интернет. Направи уж с ръка магия, отвори някаква кутия и сред тревичките зелени замига рутър с 5 антени. Тогава плисна се навред най-първокласен интернет. Как живна бабиното внуче, как телефона бързо включи и си направи чвеста селфи с джуджета, кикимори, елфи. Очите му звезди изгряха, щом лайк след лайка заваляха, а милата му баба Яга подпряна на една тояга. На хитър Петър важно рече: ти рутър Петър ще си вече